Да. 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 Ще дойда, ще се видим. Да. И до вечера съм при теб. Да, знаеш. Да, супер, супер. Ще се видим с теб. Да. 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 Ще се видим. До вечера към 8:30 ще дойда с жълтата кола. Да. Не се притеснявай с чуканарят. Никой не знае, никой няма да разбере нищо. Да. Да, да, да. О, супер, супер, няма проблем. Да, да. Да, утре ще дойдем кафе да пием. Бе, с кой говориш? Кафе да пием там с тебе, няма проблем, приятел. Ще ходим за риба с теб утре. О, не, аз не пия, не. За риба. А за риба ще ходим с момчето. Бе, с кой говориш? Чакай малко. Аз не пия, бе, брат, бе, само за риба. Ако не отивам никъде, че съм на работа. Айде, чао. За риба. За риба ли говориш? Да. Ай, до вечера с рибата ли ще се срещни с жълтата кола? Аз момчето ще го взема за колата, викам да знае. Да. Повече няма да звъна на никой. Край.